Последни новини за новото поколение хай-тек инструменти. Само ден след като показа пред медиите уникалната си кава гайда, майстор Христо Топчиев изработи втора, още по-малка, отново от тести си на козел. Явно има дефицит на материали, но очаквах толкова. Майстор Христо Топчиев изработи втора, още по-малка, отново от тести си на козел. А от останалата част, защо не направи един контрабас? Дойде ми тази идея, направих и така. Свири еднакво свири. Тая гаденица е туриш на тази и на голямата еднакво свири. Именно това становище за музикалните възможности на новата гайда предизвика масовия гняв и обида на смоленските гайдари, наред с гайдаря на Валя Балканска. Ако е можело да се свири, щяха много, много преди това да направят такава гайда, точно от това нещо. Това е комерциално, няма лошо. Нека, трябва да се правят експерименти, трябва да се търси. Но нека да направим гайда с два пискуна, да направим гайда с още една дупка, да направим нещо по-съвършено. По-съвършено това и Страдивариус не е правил. На въпрос би ли свирил на такава гайда, големият музикант реагира така. Аз ли? Не познах. По-остра бе реакцията на най-старият останал жив майстор гайдар в Смолен и учител на Топчиев Байтасо. Той е такъв човек, започна от бикини да прави гайда. Може, но върха в творчеството ще е гайда по моноки. Сигурно ще има много мераклии да свирят на нея. Аз ли?